Аз съм Габи и днес снимам нови придбивки от Jumbo. Малко са нещата, но все пак реших да направя такъв клип. Нека да започваме, че нещо не ми върви с клиповете. Една правоъгълна четка, която струваше 2,99 и аз доста харесах. Иначе най-обикновена четка, хареса ми как разрезва косата. Тук имам едни лепенки за ногти, които всъщност не са точно лепенки, а нещо като фигурки за ногти, които слагате някакъв лак, какъвто поискате. След като засъхне, слагате топ лак, докато топ лакът отгоре не е изсъхнал, слагате една от тези формички, която вие си изберете. Когато изсъхне, слагате отгоре топ лак и запечатвате всичко. Ще има снимка отдолу в описанието, ако не забравя или ако разбера как. Един лъкочистител, който е 250 мл, розов, но мирише на обикновените лъкочистители, а не на розовите, което според мен не е голям минус. Хареса ми. Пробвах го веднъж. Не е лош. Един топ лак. Като обикновените топ лакове. Харесва ми. Става. Един балсам с аромат на ванилия. Ето го. Наистина много приятно мирише. Напълно безцветене. И доста ми харесва като подхранване. И тук имам 3 пили. Комплект. Между другото, тези лепенки струваха. Това струваше 1,99 лев, 1,99 лев, 1,99 лев и 50 и 2,99. И четката струваше 2,99, ако вече не казах. Много ми хареса комплекта с 3 различни размера пили. Най-голяма, по-малка и най-малка. Тази е с 7 различни степени, както виждате. Тази е с 6 различни степени и тази е с 6 различни степени, защото е същата като тази, само че в по-малък размер и трите ми харесват. Това бяха нещата. Надявам се видеото да ви хареса. Ако е така, можете да дадете пръстче нагоре и да се абонирате за канала ми. Чао!